сом, штука, дабали и стрепваме и направо. И това е хурило. Сон е сон. Сон е. Не е сумен си, е сон направо. Да, това няма скоро да излезе. Тимухари, спинагисти, фидеристи и шеранджи. Сега има нова каста, ватмани. Чия зен, ядай кепа, бе. Абе, баш си е хубаво да ти кажа. О, то път е нещо сериозно, човек, не знам какво е. Еми не е като минало. Добро утро, приятели! Намирам се на Зовири Искър, където след малко с бошката ще влезем с неговата лодка да ловим костури. Първо обаче ще си допия, забележете, кафето. Казах, че ще ловим костури, но тук по язовир Искър често има изненади. Така че задължително гледайте видеото до края, може да има и много интересни моменти. А ако за първи път попадате в канала, аз съм Ванко и тук споделям полезни и интересни неща, свързани с риболова. И ако сте фен на това страхотно хоби, горещо ви съветвам да се абонирате от бутона Subscribe или абониране долу дясно, като от камбакато до него задължително изберете да получавате всички известия. Заповядайте също и във всички други социални мрежи, в които качвам снимки, репортажи, клипове ежедневно. Слагам линкове към тези неща долу в описанието. А сега отивам да си оправя въдицата и влизаме. А преди години един път, но то беше преди много години, то нещо нямаше риба некъде бехме и едни жаби фанах. Жаби? Жаби. Викам, ще правим жабишки бучи. Ама с цел яда е направо. Да. И сложих една турбичка. И съм е забравил на ладата в багажника, бега стана. Бега стана ли на сок, разбираш, беше не. А той на ладата в багажника си беше отделен и в купето не ми мириш, не го усещам. И това става си, те си се разлагали, разлагали. Чакай, че си носи тук едно кенче, не е бира. Ето, че условна на сянка. Тя на бошката кутийката видим какво има вътре. Не с лошо. Айде, сега ще покажеш малко на хората, няма да даваме подробности. Костури се лъват, примерно с такива малки. Е, тоя къв е надъвкан, тоя фиш не е истина. Той скара двата на риба. А тази блесна за какво е? Там е подарък от едно момче, от Годеч. Кой цвят най-много ти работи на фиша? Ими е това. За проверка просто. Е, тук първия, бе. Първо, костурче. Вземи ми един хлеб, чуеш ли? Такия, ще ги връщаме, айде. Един хляб ми вземи, да. Ооо, гуцай си, това ще отия за тиганче. Сакаш ли такова? А? Е, от коя страна? На Rock Vibe Shot. Добре. Значи си лови това силиконче. Ооо, гуцай си. Аз предлагам обаче към... след малко да излеземе. И после па да влеземе. Добре. Аз не си вземах и за кога. Ай, това е стури. Значи престани да търгаш смляна храна в лодката. Къде го изплюе? И нека да търка, да се размазваш. Две в едно. Давай, я кажи оня път как изявахме едно. Изпържихме едни костури миналия път и имаше едно малко костурче между тех. Дето после като го опитах, имаше вкус на развалено. И то после какво се оказа, че станало някой от големите костури го изплюва в мивката и ние сме го удрали него и сме го изяли. Да не отива зян. Да не отива зян, да, второ потреба. Повръщано. Да видим на локърче с гола кука, дали ще фана някой клей. То не няма на тотип. Ето го е. На гола кука. Ево е. Ууу, то е много хубав. Качи ли се, ама? А, не. Това бая хубав, ме. Много ти е за силиконът, да това. Да. Не е лошо, това. Това на фишчето взема. Сега на рибите ли ще хвана? Не. Ооо, доволче, доволче. Дубъл, дубъл. В порното, така ли ще ги... Дабъл... Там как беше? Че са и хубави двата. О, гледай, аз съм фанал два, бе, батко. Два съм фанал. Два са, бе. Два, два, два. Ей, как ще ги дигна са, бе? С това тънкото. Пани за порото. Оп! Е, бати, бати, о! О!
батьо. Чия зем, я дай кепа, бе. Пак ли, бе? Абе, то не е много голем, ама аз съм със синото къмче. Дай кепа. Не мога да дигна. Абе, баш си е хубаво да ти кажа. Ооо, над 30. Е, това исках аз. На малкия силикон. О, батьо. Кепнах ви го, заповядайте. О, сега ще ми снимаш. Нервите ми скъса. Два са, да. О, батьовци, батьовци. Оп! Тиганчета. Фиша вече дроп сърма. Ооо, този път е нещо сериозно, човек, не знам какво е. Еми не е като миналото. Штука ли е, какво е, не знам. Или е костур за... Не, това е штука, ме. Штука. Ай, как ще изяде гадно. Ай, на горния си ли, а не, на долния, долния. Не, няма да изяде, май. Кепа, искаш си. Еми... Чекай. Ой, ще му окачиш. Малка штучка ще филетираме ли? Не. По... Ей, ма... А, клиш тук, бе. Е, по моя костур, бе. Добре, сега разбрали за бела сега, че трябва. Е, штука и то малка. Мижава, дано да не изяде фиша. А, няма да ги изяде. Не, така, че направо отиваш и направиш пирсинг. Айде, скачи. Е, тя сама се скачи. Те пускам? Да. Съртекно ви за надвижи, обаче... Ооо, тиган. Тигана. Имаш един такъв футболист преди. Е, как и рибата беше това. Костур ли? Не помисля на въдицата на дъното. Не, брат, някакъв мен е надари тук хубав. Ясно. Снимам. Не е лош, ама не. Триска. Ей, гледай. Хапат го, бе, баси галът. Видя какво за хапа? Да. Те някои път има една прималка от вас, хваща, като са... Да. Като са такова, не? Сината блесна, като ловех место долу силикон. Един е на шарчето, другия е на фиша. Остава, бе, брат. Е, бати рибите. Бе, пак два. Е, бати рибите имат. Пак два. Е, бати рибите имат. Пиво майката, не мога ги дигнем. Ей, двата се откачиха, басите шака за... Ей, сами стана възел на блокното, не е истина, просто. Паламудияда. Мале, гледай, човек, какво става, гледай. Е, паси мамата. Нима ще се откачат и двата на краката на мене, дед бави. Те не знам дали на мене не са ни два. О, бати кеф. О, човек, тя не мога дигна аз. Два са и са. За флорото, ама. Изпиши кепа. Ооо, баси малът. Дай. Те, пасам с два. А, откачи се един. Дай, поставам, дай. И аз бава са нарочно. А, ето ги, два са вече. Не, аз съм фърлил, ама... Чакай, май станаха два, ама... Май се откачи единия. Е, а, не, два си има тази бъдица, просто ги... ги терминира. Да вижда какво става просто тогава. Ай, майко. Тя са е штуката. О, то май штуката беше това. Да. Откъсна ли? Ими здраве, бе. Като си е штука. Един фиш трябва да ти дам. Нямаш ми даваш. Е, как няма ти дам, бе, глупости. Рано или късно. Лошото е, че сега не мога да си ловим. Знаеш какво, връзвам без карабинка. Не слагай.
гадна штучешка. Винаги е така стара, скълват се костурите и всичко приключва с една штука. Ей, това е хубаво. Това кой костура бе, я голем? Не е костура. Мислиш? Не. Е, тя верно тая яката въйца. Сумеско. Това е сумеско. И това хубаво е. Я че да извадим тая другата въйца, че... Я. Чакай сега имам, че моята трябва да извада. Добре. Първо моята. Това се прави в 2 кило. Дай другата въйца. Понеделнишки риболов. Това е много хубаво. Това е много хубаво. Ванка, чай, дигни я горе, ще го правим. Ти с колко си? Колко си? 0,6. Играме, бро. Моля да штука. Не. Не, да трасе. Сега мача да е приключил. Е, мога да 6-7 кг тук. Ама като гледам как трасеше. Тук се закачва в гърба. Е, бавничко, бавничко, нямаш бърза работа. Не, той като обърна се закачва тук. Бавничко, бавничко, излезе. Соме, соме. По-голямо. Соме. И не е соме, си е сомна про. Забрихме да поемем домата. Тук е, тук е. Шум така прави иллюзия, че се откачил, значи съм 100%. Той така прави, като се обърне си ми, че се откачил. Абе, мани го сонара. Абе, това няма скоро да излезе. Искаш ли една цигара? Искам си лова костури. Откачиш се, не? Не, бе, не, бе. Аз ти гледам върха. То ти създава такова усещане, ама... Няма се откача, ще го излезе. Обикновено живата го. Как ще го вкарам от кепа само? Е, да с ръкавицата. Нямам грипер. Къде е ръкавицата? Нямам грипер, ако ще вярва. И много рано за ръкавицата още. Ама не се умори. Аз съм с 0,21. Няма, ако не ти е протрита, ще издържи. Много го сега. Бакс, това не е някоя десетка, бе. Да, само ти. Добре, че не ми удари на мен, защото никакъв шанс моята въйца. То добре, че ти удари на тази въйца, не на микрогемера. Микрогемера съм надил 6 кила, пак... Това си сериозна риба, бе. Да, сериозна риба, то просто... 7-8 кила е това, бе. Да, да, да. Това не е сом, че ми си е сом. Просто сме скипа. Сам ли си я фащаш? Да, да. Бял. Сом! Черна! Тя 10 кила бяла, да е досада изазнала. Е, добре, че е на фиша, бе. Искате да не се закачи зона, тук те заминава рибата си всичко. Нема се закачи, вече той се измори. О, батьо, батьо, батьо! Да, изчакай, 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 набързи, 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 набързи! Живата го е барнал, там няма откача. Няма да, се откачи, само от бърза не мога да си къса. Толкова 6-7 кг, аз така го виждам. 6-7-8. Беше по-бързо. Бавничко, бавничко, бавничко. Чукни го така. Един чимбер. Аз дълдисах, ти не знам. Що не го избавиш от другата страна в името на киното? Извинете. Извинете. Че там слънцето блести. Некои неща ги забравям. Много такова ви за всеки случай. Отдолу нема един костур, ако сте живе. Да костури скоро няма лойно. И ще ти държа въйцата. Дай сам, дай, дай, дай. Още, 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 още. Какво викаш? 7-8 кила. Не, няма 7-8 кила. Чакай са, рибари сме. Аха. С ДДС-то 7-8. Е, това ми се струва повече от метър, ама сега тя водата малко лъжи. Въдичката е такава, братле. Не, вода. Аз гледам във водата, не гледам въйцата.
Абе, дай да ти фана вайцата или ти да го фана аз остатък. Искаш, ама взема да го изтърва, после съм виновен, няма ли. После искам, ако го изтърваш, веднага ти жена ми те да снимат. На моментално. Риболовните каски, мухари, спинингисти, фидеристи, шеранджи. Сега има нова каста, ватмани. Ако мисля, ще влезе. Ще влезе. Влезе ми кипа. Не, няма да влезе в това бързо. Ще влезе, ама ще ти е тегало и има вероятност да закачи горната купа заеди. Добро стата. Афка. Ева. Я дигни сега, тук го покажем. О, голем си, голем си. Дай бе, към една сам го обърни така. Ема, братле. Айде да е здрав мъжага си, 7-8 кг не мога да дигнеш. Стар съм вече, имам такова аторско. Дай напред ръцете, бе. Абе, как напред? Айде, голем. Чакай малко тук, айде, е така. Скоро качих едно видео, в което тук с Бошката направихме catching cook на Black Bass и европейски костур и сравнихме вкусовите им качества. Видеото беше изключително интересно, ако не сте го гледали, задължително го вижте от подсказката горе вдясно. Айде, ще отцапам лодка. Камера? Добре, айде, готово, айде. Ей, човек има кантар. Не, няма да го бери. Абе, според мен е над метър това. Ето тук ще ги, ето тук пусни метъра ще правя. То това не мре лесно. Не, значи не мре. Чакай сега извадя телефона пак. Сам трябва да се опреш от това. Да. Цел живот се сам се оправя. Е, големе. Я да видим сега на метъра колко ще покаже. Метър и 10 некъде според мен. Дръпни метър отзад с дъно. Чакай, сега ще го изпа. Метър и 10, 11, 12 даже. 110 санта има точно. Това ти даже не си не е тръгнал от началото. 112 санта някъде. 113 санта. Тук от началото 113 сантиметра. Това си е 8 кг от всекъде. Айде, мой тлъче. От тази страна, от тази страна, от тази страна. Е, така се прави, приятели. Айде, мой тлъче. Айде. 8 кг най-трапезният размер. Браво. Сега си пребахме риболова на костури, нали? Е, ще дойдат пак голям род. То си заслужаваш. Браво, гепи. Жена ми бели фанели. Как бели? Ама не с ръковицата сомската, да, с мляко от сом. Да ти вържа. Гепи. Айде. Това беше от нас, приятели. Вижте тези две видеа, които също са от тук и са много интересни. Заслужава си да ги видите. Ходете по-често за риба през сезона, бъдете здрави и до скоро!